Здравейте, братя и сестри! Искам само първо да кажа нещо, което ме докосва и много, че вяра без дела не може да угождаме на нашия Господ Исус Христос. И това го казва в Словото на Господа. Казваме, че сме християни, а не живееме този живот. Проповядват Словото, слава на Бога за всичките пастори, проповедници, но обаче нямат нищо общо от Словото на Бог, защото някои се фалят, някои проповядват Словото от партизанство, от завист, от омраза, а духът на плода е нещо различно. Любов, праведност, чистота. И така се служи на хората. Не може от само себе си, от някои доктрини, които преди много години сте ги учили и тях да ги казвате, а да не се базира в Словото. Цялото Слово е вдъхновено на Господа Исуса Христа. Той ни понесе срама, печалта, цялото проклятие, целият грях, Той го понесе на кръста, за да може да ни изкупи и ние да бъдем вече свободни. Не на света, а на Бога. Да му служиме с дух и истина. Да, четайки Словото на Господа Бога, да живееме чист и справедлив живот в Неговото име. А не само да излизаме на ангони, да говориме и да даваме примери другите служения какво правят, защото това не е Божията воля, чрез ангона ти да говориш на други служители. Не може целият свят да говори 90% за благословенията на Господа Исуса Христа, а 10% само да наскърбяват човека. Бог понесе целия ни срам, Бог понесе цялото ни грехопадение, който идва от Адама. Исус го разкова на кръста. Братя, бъдете благословени от Господа. Когато се молиме и се отправиме молитвите към нашия Татко Исус Христос с дух и истина, и вярата идва от слушания, слушането идва от Христово Божие Слово, защото сега интернет пространството е навсякъде пълно с добри отзиви. Някои хора си взимат най-лесните неща и си ги проповядват, обаче докато няма плод в това оговорене, просто излиза сухо. Може да казваш 5-6 думички и то с благодат и с вярност и с истинско сърце да го казваш. Не е само да се направим християни, а трябва да живееме според както е Словото на Бог, защото Словото не освобождава от всичко. Бъдете благословени. Ще продължавам още кратки видеа, така да си ги направя и ще го излъчвам.